Не знам, защо не ми върви с този влог, вече за трети път го записвам. Здравейте, вие сте с приключенията на Ваньо. Това ще е Preparation Edition. В смисъл няма да е Photoshop Edition, понеже тук няма да ви показвам Photoshop. В този видеоклип ще ви покажа как се подготвихме за предния видеоклип, в който правихме Light Trails на страшното езеро в Рила. Ако не сте гледали предния видеоклип, няма смисъл да гледате този, може да видите предния видеоклип ето тук или долу в описанията. Но предния видеоклип първо, тогава този. Така върви в последователността. Първо, преди да започнем, искам да кажа няколко неща, които съм намислил да правя. Първото, пленер. Искам да направя пленер или да направим нещо като разходка на Витоша или някъде в околията около София, която да разменим опит с вас, който реши да дойде. Тя ще е някой събота неделя след обед, ще съберем хора, които искат да дойдат, ще отидем на Витоша или някъде около Витоша, това ще го обсъдим, ще го премисля, още не ми се изяснила идеята и ще направим разходка. По принцип повече информация ще пусна във Facebook страницата ми Иван Митрев фотографи, така че дайте лайк там, ако искате да видите информацията за пленера, така да го наречем пленера. Второто нещо, което искам да кажа, в този влог мисля да почна да правя неща, които не са свързани изцяло с фотография, разни пътувания, интересни неща, които ни предстои да правим с Митака. Ако мислите, че е добра идея, също така, ако мислите, че е лоша идея, напишете долу в коментарите. И трето нещо, искам да ви помоля, всеки, който гледа влога, да даде по едно subscribe, за да може да има, за да мога да виждам, че се кефите и да мога да продължавам да правя тия видеоклипове. Също така, ако харесате някой клип, дайте палец. И това беше нещата, които исках да ви кажа. Преди да започнем, грешките от миналия път. Това също е част от подготовката. Грешките, които направихме миналия път. Най-голямата грешка, която направихме, беше, че снимахме на... че през цялото време вместо да казвам Star Trails, казвах Light Trails. Това, което правихме е Star Trails. Следващата грешка, която направихме, беше, че всички кадри ги снимахме на 30 секунди. Аз съм снимал преди Star Trails и съм ги снимал всеки кадър на по 220-240 секунди горе-долу. Моя съвет е, вземете си дистанционно и нещо, с което да се отмервате времето и снимайте всеки кадър между 200 и 240 секунди. Така самата линия на звездите става много по-гладка, не е нацепена. Когато снимате на 30 секунди, не знам защо моите звезди станаха супер нацепени, което предния път, когато съм снял Light Trails, това нещо не ми се случи. Друга грешка, която направих, сложих статива на кал и постоянно тъпчих около него, което го накара малко да се размести. И третата най-аматьорска грешка, която мога да направя, беше незнайно как снимах предния фон, докато още беше малко по-светло, точно на свечеряне и оставих апарата да не мърда оттам, за да мога да се тъмни, да излязат звездите и в това време, което беше разлика между 2-3 часа, някъде леко съм въртнал гривната на фотоапарата и съответно двата кадъра се разместиха, което ми беше после истински ад да ги изглобя в Photoshop и не стана накрая този кадър, който исках аз да стане. В смисъл, вие го харесахте, за което ви благодаря. Лично аз виждам грешките и супер много ме дразни. Но това са нещата, които направихме. Надявам се да ви е помогнал миналия клип за снимане на Star Trails. Сега ще почнем с подготовката. Викам да започваме. И сега да започнем подготовката. Това видео ще стане малко дълго, така че имайте търпение. Благодаря ви, ако сте го изгледали цялото, благодаря ви. Първото нещо от подготовката е да открием къде е полярната звезда. За полярната звезда използвам тази програма, толкова известна Google Earth. Тя е безплатна, може да си я свалите. Google Maps няма функционалността на Google Earth, затова е хубаво да свалите Google... Не знам дали го казвам правилно. Google Earth. Тук съм написал страшното езеро. Тук ми е намерил страшното езеро, място, което ходихме миналия път. Сега ще ви покажа как се открива полярната звезда. Приближавате. Тук вече трябва да си играете с навигацията. Приближавате до максимум и можете да биете някаква реална представа на 3D обстановката на страшното езеро. Как се открива полярната звезда? Ето тук има едно нещо, което ви дава... Ето тук горе, виждате ли го? Това нещо ви показва откъде минава Слънцето, откъде минава Луната, звездите. За да откриете полярната звезда, трябва да поиграете малко с слайдера. Полярната звезда е тази звезда, около която всички звезди се въртят. Виждате ли? Тя е точно в средата. Значи това завъртане на всички звезди се въртят около полярната звезда. Тя винаги стои на едно и също място. Ако искате да правите цялостен кръг,
трябва просто полярната звезда да ви е по средата и така ще се завъртят всички звезди около нея. Ако искате да правите дъга като мен, общо взето няма значение къде е полярната звезда, въпросът е да си видите откъде до къде ми дава дъгата. В случая нашия кадър е ето това. И вече тук виждате, сега ще се поиграя с слайдера, как се завъртат звездите. Ето по този начин се завъртат звездите, като на мен ми образуват една дъга, което ми е напълно достатъчно. Това се изчерпва с тази програма. Поиграйте се, много хубава програма, можете да се видите горе-долу кадъра с 3D-то, нали, какво ще видите от дадено място или не. Продължаваме с фазите на Луната. Предполагам, знаете, хубаво е да снимате звезди, когато няма луна. В случая или трябва да е новолуние, или новолуние ще рече, когато луната е най-малка, или трябва луната да изгрява и да залязва със слънцето. По принцип аз не обичам да снимам новолуние, затова гледам кога изгрява и залязва луната. Сега ще ви покажа сайта, в който гледаме. Сайта се казва Photographers Epidermis, значи за всичко, което ви покажам, ще оставя долу линкове в описанието. Влизате в сайта, има приложения за iPhone, за Android, в случая нас не трябва десктоп версията. iPhone и Android са платени приложения, десктоп версията, която е за Windows и за Mac, са безплатни. Влизате в сайта, цъкате за приложението за Mac и за Windows, давате Start Using TPA и ви отваря прозорец, който е карта и който ви показва кога изгрява, кога залязва слънцето, откъде изгрява, откъде залязва, също се отнася и за луната. Тук трябва да се поиграете, има достатъчно информация в интернет. Просто ще ви кажа, че тук долу виждате този S, тук си избирате датата, мястото и ето тук този S ви показва, когато е отгоре кривата, синята е луната, това означава, че е изгряла, когато е отдолу е залязла, също се отнася и за слънце, само че оранжевата крива гледате. Това е важно. Вече трябва да се поиграете с това приложение. Приложението е супер елементарно, в началото ще ви е малко по-сложно, но свикнете ли един път изобщо няма да имате никакви проблеми. Продължаваме с най-важното – времето. Аз лично проверявам времето в два сайта. Когато снимам пейзаж, обичам да има малко облаци, а когато снимам Star Trails или звезди, обичам да има никакви облаци. Обичам да няма облаци. Добре, обичам да няма облаци. Сега, сайтовете, за които ползвам аз, са SAT24, който има много хубава прогноза за времето за следващите няколко дена, само че трябва да я намеря. Отидете, пишете в Google SAT24, тук има 3 Days Forecast, където е, цъкате и ето ви, тук е времето, в момента това е за дъждовете, къде ще вали, тук имате за вятър, lightning, температура и облаци. Къде ще има облаци. Това е много хубав вебсайт, супер точен винаги. И за да съм сигурен, че времето ще е това, което сайта показва, влизам в gizmeteo.ru. Ще оставя пак линк в двата сайта в описанието. Вече се пише където отивам или най-близкия град и сравнявам горе-долу прогнозата. Ако съвпадат горе-долу, значи времето ще е точно. Ако се разминават, вече тогава ви трябва да погледнете още няколко сайта, което може да ви обърка всъщност, но много хубаво е да погледнете някой друг сайт. Мисля, че не ми се е случило да се разминава времето, но все пак може и да се случи, не се знае. И тук продължаваме с мястото, което избираме и дали е светлинно замърсено. Мястото, което избираме, трябва изобщо да не е светлинно замърсено, трябва да е максимално тъмно. Колко по-светлинно замърсено е, толкова по-малко ще виждате звездите. Какво означава светлинно замърсено? Това означава светлините от града пречат, се удрят в въздуха и това прави нещо като облак, който ви пречи да видите хубаво звездите. Начинът, по който може да видите къде най-добре да се виждат звездите, сайта се казва Dark Side Finder. Пишем страшното езеро. Отиваме, то ще ни закара там. Обяснявам. Сега, до там, където бяхме, беше перфектно, понеже не беше много замърсено, даже въобще не беше замърсено. В случая тук черното е най-доброто за снимане. Най-хубаво ще се виждат на местата, които са в тъмно синьо, в тъмно черно или тъмно сиво, или как да го нарека, и в тъмно зелено. Това са местата, които са най-добре за снимане. Като колкото по-тъмно е, толкова по-добре. Това е общо взето подготовката, която направихме. Сега ще ви покажа как сглобих кадрите. Тук няма да ползваме Photoshop, тук ще ползваме една програмка StarX, мисля, че се казва. Програмата, която ползваме, се казва StarStax.
Тя е безплатна, тя се използва за стакване на звезди, за да може да съберем всички тези звезди, движението на звездите в една снимка. По принцип това може да се случи и на Photoshop, обаче ви трябва много здрав компютър. Лично моя, ако искам да събера 80 снимки, не става. Ето тук съм написал, ще оставя пак долу линк в описанията. Влизаме в Stacks. Ето тук от Here давате за download. И тук има Download Star Stacks, където ви праща, даунлоудвате zip файл, анзипвате го и програмата е готова за работа. Не е с Next, нали, както другите програми. Next, OK, Next, нали, Install и Finish. Тя просто се разархивира и там, където е разархивирана, там директно се работи. Ето това представлява програмата. В това поле може да сложите снимките. Ето тук може и да ги отворите отгоре. Ето тук има Open. Лично аз ще избера 3 реда за снимки, не знам колко прави това. Да, Open. Тук отваряме, сега в момента отваря всички снимки, които трябва да ги стакне. След това, от втората иконка горе, ето тук, Open Dark Frames. От тук отваряте кадъра, тъмния кадър, който трябваше да направите. И след това вече тук може да си поиграете с настройките, но лично аз бих ви посъветвал да видите малко туториали за програмата, понеже аз не мога да ви покажа всичко в този туториал, но ще ви покажа най-общото. Gap Filling означава, че ще запълне празните места между звездите или там, където сте забавили да пуснете новия кадър да снима. Примерно снимали сте, забавили се 30 секунди да запуснете новия кадър, там се е получила дупка и там ще запълни дупката. Не прави чудеса, но върши някаква работа. И другото също важно нещо е Comet Mode. Ето това тук, което е, имате два начина да направите Star Trails. Един звездите са еднакво дебели от началото до края, а другия начин звездите да са по-тънки в началото и по-дебели в края. Това е Comet Mode. Той също може и на Photoshop да направите Comet Mode, но това са двата начина. Сега пускаме. Само да намеря откъде се пускаше. Много. Ето тук последната иконка, тя е за пускане на файла. Ето пускаме и чакаме. Сега като го направиш, ще се върна и ще ви обясня. Ето това е кадъра, който стана накрая. Просто трябва да махнете в Photoshop тези линии, които са създадени от самолетите, умрелите пиксели и да го смесите с предния фон. Това съм ви показвал. В случая тук забравих да цъкна на Comet Mode и станаха по обикновения начин. Общо взето това е всичко. Благодаря ви, че гледахте този видеоклип. Ако го ви е харесал, дайте палец. Ако не искате да видите още видеоклипове свързани с фотографията, дайте subscribe. Ако имате добри идеи, напишете някой коментар. Следващия видеоклип ще ви кажа по тайна, че мислим да е за портрети, малко да се отместим от пейзажите. Това е за сега. Обичам ви, чао!